еженеделното шоу на мега робота Андромега. Благодарим ви! Много! Жестоке. За Теди гласовите на номер 17 411. А сега да чуем и първите коментари на журито за тази вечер. Да започнем от Любо, заповядай. Това, ако не е начало на най-якия концерт в X-Factor, аз си режа главата. Много добре беше всичко. Това не означава, че сме се отклонили да внимаваме в твоето пеене. Пеенето ти беше страхотно също. Мария? Аз общо съм хипнотизирана от това страхотно шоу. Теди, ти наистина си кралицата на нощта. И бих казал, че това откриването не е само на най-якия концерт на X-Factor. Това беше като откриване на един световен концерт. Ти ме пренесе някъде извън пределите на България. Изключително трудна песен, изпълнена с невероятна лекота, която ти е присъща. Поздравления! Благодаря. Саня? Теодора, много те харесвам такава. Разбираш ли, много! Много. Не, обаче... Виж, аз се почувствах буквално като малко дете и обратното, в някои моменти тотално забравях за това какво пееш и това е магията на сцената. Всичко, което се случва на нея, трябва да е абсолютно еднакво важно. Това, което направихте тая вечер, беше не човешко добро. Беше супер забавно. На сцената винаги трябва да е интересно. И тази вечер беше много интересно и ти се справи много добре.